Искаш ли да те отведа в друг град? Искам. Добре. Кога? Сега, веднага. В Бургас те водят. Там жени даряват косите си за изработване на перуки за онкоболни. Инициативата Добра перука, коса за надежда събира дарения от коса, които ще бъдат превърнати в перуки за жени и деца, преминаващи през онкологично лечение. На място доброволци и фризьори подпомагат процеса и благодарят на всеки, който реши да се включи. Сега там е Елеана Цанова. Здравей! Здравейте от Бургас, колеги, точно така. Ние се намираме в фризьорския салон, където през утрешния ден ще се проведе инициативата Дари коса, подари усмивка. Как можем обаче да помогнем на жени, преминаващи през това тежко заболяване? Сега ще разберем от Олесия, която е инициатор на идеята и която е председател на фондация Smart Oasis. Здравейте! Здравейте! На първо място ни кажете, преди по-малко от месец вашата фондация подготви едни 180 перуки, които да бъдат в помощ на онкоболни жени. Как обаче сега се роди тази идея? Фондация Smart Oasis организира проект Добра перука, Дари коса, подари усмивка в подкрепа на жени, преминаващи през химиотерапия. Фондация предоставя перуки на онкологични болници. Нашата цел е да помогне възможно най-много жени в цяла България, особено уязвими групи, включително пенсионери. Всеки може да помогне, като дари коса, като разкаже за инициативата, като стане наш партньор. Каним също фризьорски салони и онкоболници. Благодарим на всички дарители и партньори наши, които подкрепят тази инициатива. Понякога една жена може да дари сила и усмивка на друга жена, която ни познава. Много ви благодарим. Нека да кажем обаче, че Олеся, освен че е инициатор на тази идея, преди по-малко от месеца ние снимахме, тя имаше коса дълга до кръста и сега операторът може да ви покаже, ето това е нейната отрязана коса, която тя всъщност реши да я дари за изработка на перука. Тук до нас е и Олга Каменова, която е собственик на фризьорския салон, която също се включва в тази благородна инициатива. Здравейте! Здравейте! На първо място ни кажете, Олга, какво е усещането за един фризьор да помага на други жени? Дори сега, като ми питате, направо тръпките ми, усещането невероятно, защото чувството е, че съпричастност към тази жена, който той никой не може да накара жена да направи това нещо, значи това идва отвътре, от сърцето, от душата, от добрината да направи такива много сериозна крачка. И ние, фризьорите, щом участваме в този процес, това усещаме невероятна съпричастност към тази благородна цел.